costa agora, nossa, mudei de BG, escrevemos aqui na cara, e dá, e nesse que eu creio agora, e prestei-te só de coisas. Ui, putka, putka, ui. Da, tu, da. E tu, subcrevi. Ah, que nem. Da, nem bagă coisi. Vrei, mă, cnetie, ca adu ne cuvărți pe din goază. Cine? Асъм непобедимата ли сам? Тихове, гарен, тако с... таки с грамотеите създавам, че даже ще стласкам назад. Добре, макни ти, аз да. Тък ми се падна венч да покажа как играеш, защото си я купих. Значи губиш. О, имат фиделсчик, спак. Имат и лукс, имат и джинкс, имат и аши, имат хинза, имат и... Не, не, три снайперски лута, виж. Кои бе? О, аши е джинкс и лукс. Представя да се лутнат, не. Значи първо се лутва Ашето и после едновременно се лутва Джинкса и Локса. Да. Ти ще стане много по 18-то ниво. Те ще ваншотнат трите. Да, не. Не най-вероятно на... Аз мога да пусна зоня! Ха! Дале, хора, сахарата тъкво да взема плюса, стоя зад нея и същия момент Ашето хвърля стрела и ставам с зоня. Върнали. Така. А, добре, на колко процента сте, защото вече почват да ма нервите някои така хора. Аз съм още. И от малко... някои така хора, разбирайте ли, Сандра? Да. Мотнее, кинек. Само ти бия повече демич от теб. Да, да. Видим. Кой Сандра? Кой Сандра? Трябва да предупредим в видеото. Но както да мисля, че ешето е нуб, вижте и магиите. Вижте ми. Да фак. Ама вижте, а пък вижте и картинката. Е, купа ми се с чистещите на ръпа. Плен такива, плен такива, плен. И аз се имам. На тъс кой се караше? Блейт оф Дърнт Кинг, нали? Да, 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 да. Не. Ай. Вижте Кенен с 105 АП. Имаш ли вид Кенев? Ти нямаш 105 АП. Я виж. Кой са пор тук, бе? Откъде? Чакай, чакай. Ти откъде? Ти си хагве, то невъзможно е. Виж моите ми. Вижте ми краченцата. Йоро. Значи, трябва да имаш урони, които ти дават над, 3, над 40 АП. Точно на 41 ми дава. Не лъжи, не лъжи. Да, по-малко. Охо... 40 дава. А, не лъжи, е, не дава. Това разказа, че си макив това. Какво? Да. Сериозно, драги. Добре, как точно аз се оцелих това? От тъпо вижте променения рама. Добре, изчакайте, какво? Как е променен? Ай, не знам, на мен ми е нещо променено, нещо ново. Аз не виждам нищо ново, само с намалих звука. Добре, 30 FPS са... Speed to win! О, в тък му сами се играеш Ренгар да им скочи от храста. Иее! Аз съвсем, раз... аз съвсем разбрах, че забрах, че съм рейнджд. Да, човек, аз иска бих манатка. И аз. Аз нямам мана. И аз също. И аз нямам. Не съм за аз имам, чакай. А, тук ти сме убиха, аз се оттегля. Гледай, гарна. Про на макс. Кой си фърст... Добре, съм. Гарна показва как не се играе. Да? Да. Дебо, аз съм учител. Давай, да. Учител да не си нуб. Да. Добре, сериозно. Игнайта, игнайта! Е, фак дат игнайт. Добре, как в лигата се случват такива тъпи неща, бе? Значи един път, он ще ме уби с игнайт, сега ще пусна игнайта и няма го убия. What the fuck? Махи се от плюса ми. Аз съм трола под моста, махайте се от моя. Вещицата под моста. Трол. Вещица. Вещица! Терафайдинг от Опа, да са флашна ли да набият един-два бейсика на хинезички, после да ме убият? Ти лично няма. Куче! Фаре! Който беше писал доста сериозно преебавка. Аре, да, бомачетис! Богите преебът гарна, викаш. Искам да се бакна. И давай!
Опитвай се да спамиш бъпък, може да стане. Хелп ми трябва, Алекс! Чакай, спамя си това. А трябва ми хелп, махай са! А, тако? Чакай, спамя си бутов. Бари, стига, бе! Не! Стига на мене, бе! Сави, че на мен ми... Защо не на тебе? Защо? Сави, че ми трябва на мен. Аре, навред са в мене да умрите, бе! Добре ли, а ти какво мислиш, че се опитам да направя? Не! Браво, гаранчил, поимаш всичко. Браво, браво. Демансия! Добре, мен и сега ще ме убият. Еми, умри по-бързо! Добре ли, опитвам се да се я пуша. Я съм Ани. Ето, който го цъкна на него. Еми, надо мен не успях късметлия. Аз го взех! Бългито! Не, ти ли го взех? Аз го взех! Саднай. Да ти стънна да те убия да... Не барай, Вейна, куче! Добре, значи барай те... Умри, умри! Ари, бе! Умрете, бе! Защо? Да Йоло, не! Куни! Да, да. Дресна пидок! А така, добро момче! Умри, бе, боги! Ще репортна, защото да, си стваш има. Сега всички се махат тука. Да, бе, я се би... Алекс, сега умирай. Ако пак аз го взимам. Ой! Пак, ако не се махне, ти ще репортна. Йоло! Добре, да репортна, че съм. Аре, моля ви, де! Бля! Аз имам по-малко живот от тебе, Алекс. Моля та. Моля та и те моля. И ще дам да припиши задачите по математика. Кога? Утре. Добре. Да, така. Бази как са! А пак аз не... Аз нарочно умрях, иначе можех да избягам. А, може. Не може. For the Mansia! Ама то още има ли такъв Fight and Blade of the Ruined King, вече? Да. А, да. Сега си умрете, задете му стайте, киловете си умрете. Аз съм мощна фонтана. Help me, please! Я съм макай. Ай, човек, аре, на мен ми трябва повече. Абе, на мен ми трябва най-много, бе. Само на фул хилт съм. Не, аз съм така. Не баш, фул. Аз съм на фул. Макса! Ай, човек, аре, бе! Макса, бе! Аре, бе! Ах, няма да умреш! Казах ти нещо! Добре. Ай, хилпай, бе! Ай, аз съм бил с... И късна всичко накрая. Как ти, човека? Здравей! Лед, как се опита да... Не, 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 стига, бе! Да, съжалявам за рейджа, просто да на някой от тези тук ма дразни. Да, да. Не, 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 ух, добра рибка. Дай, бе, дай, бе, физ, бе. Про рибка, про рибка. Аз съм боги две, не, да, това беше за слито. Искам да съм боги нула. Само да не му отне някой, че са садна. Айде умри си, бе, тъпогарен. Аз ще му помогна. Не, всъщност май имам стън на джинса, няма. Помогнете му, е! Спасете го! Помогна... Той ще умре! Да умри от миньони! Умри! Умри! Аре, бе. Да, да му помогна да го спася. Умрете! Кучета мръсни, че мръсти. Не, тапакус! Какво е тапакус? Дай ме, ай, умире! Опа, Тасакус. Сега за дете си каза, че няма ми даде. Отвърви, Ташакус! Какво е? За дете няма ми даде да преписвам. Ако е кажа, че няма дам да преписвам, на кой не е това. Всеки те знае. А, кой ме знае, Арика? Бабо. Добре. Отвари, стига в фидва, бе, Алекс. Ще репортна, бе. Да, да. Ай!
купих си май някакъв енчант. Чакай, че ми малко смешно така. Вижте колко много спирити имам, цели 395. Помощ! Майка, за малко да умра. Да мен, ако умреш, ще отнеса със себе си. Ниня. Ха-ха-ха-ха! Защо? Това бе вече ли заснето? Да. Мамка му. Не! Yes, I feel good. I feel good. Имам цели 2 кила. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Фоби! Аз съм 5-0. Давай, давай. Пускай. Да, 5-0. 0-5. Аз съм 5-0. Върфай се. И мечто я шето е 2-1, ама. Значи го късна дъно. Ето никой не може да късне на Александра. А давай, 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 давай. А по Дамяна е ремонт, защото не му играеш тогава. Буквално казване. Алекс, ти мък умри, защото умира от ракетата на Джинкс, аз лъкнах. Ари, сега си. Отвори умре! Пише мустака. Точи мустата! Аз чух ванима за мустака. Ой! Сега ще лъкна от ракета, ще лъкна от ракета. О, стъна го ме. А я умирай, бе. Защо, бе, бокс, бе? Защо ми го починяваш? Точи мустака. Хиля са малко идиотски. Малко ли? Ко умира, бе? А, този си умира, още не ми попълна. Този съм остака. Само не ми кажа, че аз съм единствено жив. О, да, че тогава ще идея се. Аре, сега си умри ти. Аре, бе, трябва ми умри. Умри, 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 а! Алекс, защо му хелпваш? Умри, умри! Той без това си умря. Гордея се с теб. Аз не. Кой е лифно? Браво, бе, този лифно. Виктор е за кого? Виктор е. Само никой да не добавя един такова някой, моля ви. Виктор е. Мъкни, бе. Мъкни ти, бе. Ая, мъкни, бе. Виктор е. Къде си, бе? Мъкни, казах, бе. Ай, Виктор е. Той АФК ти викаш мъкни, бе. Не АФК, бе. Да, не е. Това бахта пака, или му играеш лига, бе, не знаеш колко е, какво е АФК, бе, бе. Лица както ще умре. Какво? Афар, умираш по-бързо, бе. Е, браво, бе, поне един човек има, който да умира от сърце. Да не, да, ари, умира по-бързо, бе. Пах тя, ке. Умира от сърце, умри, няма умре. Три полза, ке. Да, сме ги пациент! О, ес, шатдаун! Само аз мога да е шатдаунът аз. Друг никой не може. Ти му играеш лига, пък после шатдаунваш. Това беше, това ще е много за загуба. Тронах го, мисля. Това ще е много бърза загуба, боги. Що? А, си строя. А, я, тук му боли ясно ще е. Кое било да сме? Виж до къде се напуснал. Боги, още ли снимаш? Фар му клит за това, е. Вие не рабахте, че не съм спирал. Абе, той първо трябва го нахраня. Yes. Благодаря, че не закарам. Удали да си утвам или другите мъжи? Да, удали да си утвам или другите. Еми, според мен утва е най-важното нещо. Айде, умри си, Гаренчук. Благодаря, че се остави да умреш. Така ли ми струи ли май спия на хулта? А не, не съм. Лисандра, fuck you. Тодях се си купял на наиста! Yeah! Как го взебе? Тя на снайпе. Не, видях, че е в краста. И така... Тя ще го пъка. А, какво? Е, добре, това е да си намества сушалката. Йоро, да слак! Айде, умирай! О, какво? Добре, айде, умирай по-бързо. А, те. А, те бяре. Сега ако ни го уби, то ще репортна на всичките. Ами, значи репортваш. Фрикил за мене, мерси. Остане, бе. Той отиваше на фонтан. И аз не ли го как ударя по последно и той...
Ай, тук аз трябва съм. Ай, толкова е. Дохина толкова отчаян, че давай да, на този гарен да го уби. А, Алекс ми каза, че още са на тъпия покет. А, значи нищо няма ти казвам. Аре скача, е, да мя не бах ти. Абе, аре, бягайте, чакай да го пукам. Абе, да мя, ето го човек. А фара ми, а аз... Аре, умри, бе, смутаньячка. Пинта! Пинта, по-са. Луксата му късна пинта. Ха. Дамянки, та пачка. Тихо е, поне зик кило. Поне, е, ми трябва да ти пишка. Зато аз цял зик кило. Че да не пиша нищо, му се отказа. Фара ми, пази, да умирам по-бързо, че да го кача по-лесно, е. Ай, аз да беги, е. Сега дори ще опитам да се флашна през... Да, пием до смърт. Да, точно ти не си най-щастлива всички тези. Аре, умисли. I feel good. Опейте този гей, бе. А, я му книга. I feel good. Тарара. Хора, аз имам на второ място след Кенина, дето е дит късва, само кил. Не ме е убил. Нищо не сте видяли. А, Гара е 10-2. Аре, Дамяни! Да, 10-2 съм. Никой не ме е убивал, нищо не сте видяли. Нищо сме видели. Ей, да, Турки! Аре, умри, бе! Браво, е! Като ви казвам, нищо не сте видяли, нищо не сте видяли. Аз имам 5 фарм! Ко? Аз имам 29! Аз имам 19. О, аз имам 15. Вече имам 30 и няколко. Вече имам 33. I feel good, не. Ай, умри си, бе. Ай, умри, бе. Фис, умри. Ай, умри, ти каза. Ой! Yes! За първи път лук веща. Да, знам. Кенен! Кенен йо! А, ес! Репорт 200. Аз съм трол. Умри, бе, тъп Вейн. Абе, аз сега ще бъдам фонтан, бе. Да, спаси ме, бе! What the fuck? Торе квадра. Пета! Забрай си пентата! Не е лукса, да пак е късна! Аре, още едно. Как смееш да си... Между другото аз съживих точно и точно. И така, хора, благодаря ви за гледането.